Ама че какво правиш тук? Имаме представление? Ами изгубих едно малко ключе. Къде точно го изгуби, да че му мога? Ама аз там го изгубих, ама тук има повече светлина. Мале! Добър ден, мили гости! След детския концерт имаме за вас първото театрално представление на детска театрална група при Народно читалище Неделчо Попов. Преди 70 години, през 1943 година, издадените от младежите доброволен труд се издълбава и посушава избата на новото училище, която се приспособява за читалищен салон с постоянна сцена. После салона и сцената се душевисват щанови дъски, отделят читалищни средства за скамейки и столове. В този салон започва да се провеждат събрания, обществени